Близо 500 000 лева присъда за АПИ заради инцидента в тунела Чемишка, при който след падане на лампа загина жена. Само пред Нова говори жената, която беше пребита с кози крак и в чиято защита стотици излязоха на протест в Благоевград. Ние знаем за себе си кой е той и се страхуваме все още. Той е на свобода, разхожда си се най-свободно. Европейският главен прокурор Лаура Кьовеши на посещение у нас. Наживо предстоят ли разкрития за схеми за злоупотреби с евросредства? История по ваш сигнал. Дете кара микробус под одобрителните възгласи на баща си. Браво, браво, моето момче. Тинейджери върнаха чанта с над 53 000 лева в нея. Кой е собственикът на изгубените пари и каква е наградата на младежите? Видяхме от един автобус да изпада една чанта, съответно кола мина през нея и привлече вниманието. Започва обедната емисия новини. Аз съм Лилия Мостакова. Добър ден! Присъда от почти 500 000 лева за АПИ заради инцидента в тунела Чемишка, при който след падане на лампа загина жена. Решението на Върховния касационен съд е окончателно, след като делото по случая от 2017 година мина през няколко съдебни инстанции. Още за решението на Тамида сега от Иван Кънчев. Добър ден! Здравейте! 7 години след като лампа се откъсна от тавана на тунела Чемишка и премаза автомобила, в който се возеше 64-годишната Елена Михайлова, дойде ред и за финалното съдебно решение за изплащането на обезщетения от страна на АПИ към нейните наследници. Сумата, която трябва да бъде платена от агенцията към наследниците на Михайлова, е точно 460 000 лева. Иначе 7 години по-късно все още не е завършило разследването, което трябва да покаже какви са точните причини и кои са виновниците за инцидента. От документите по разследването става ясно, че през годините АПИ е нехаяла за двете тръби на тунел Чемишка. През 2018 година прокуратурата повдигна 6 обвинения, свързани с този случай, две от които са насочени към бивши шефове на АПИ. Става въпрос за Лазар Лазаров и Дончо Атанасов. А след инцидента, знаете, започнаха спешни ремонти на двете тръби на тунела. Оказва се, че има огромни кухини, които са се образували следствие на ерозия между стените и скалната маса, която се намира тук. Междувременно трябва да ви кажем, че продължават ремонтите тук на Хемус. Двата тунела, Топли дол и Правешки ханове и техните тръби в посока Варна ще бъдат затворени до юли 2024 година, а през това време целият трафик се осъществява само в тръбите посока София. Информация на Иван Кънчев. Благодаря ти. Пред Нова говори Стефка Терзийска, жената, която беше пребита с метален прът в Благоевград. Пострадалата изгуби едното си око, още е с тежки наранявания по тялото си и трудно се движи. Терзийска поиска справедлив процес по нейния случай, тъй като основното й притеснение е той да не се потули. Иска още разследването да установи поръчителят на побоя срещу нея, защото по думите й до сега такъв нямало. Стефка Терзийска вече се възстановява у дома. Последствията от жестокия побой върху нея обаче са много. Все още съм в много начален етап на възстановяване. Много са били зверски ударите, които съм понесла. Имам силни болки още в главата, в краката, много хематоми. Дори самите разкъсвания не са зараснали напълно. И най-вече окото, което за съжаление се потвърждава, че е безвъзвратно загубено зрението. Срещу извършителя на побоя, 21-годишният Кирил Лукаров, обвинението вече е променено. То не е за нанасяне на средна телесна повреда, а е за опит за убийство. И това, което е справедливо, защото това си беше опит за убийство, така че това е много голямо удовлетворение. Но за нас остава проблема с истинския виновник, с поръчителя, тъй като ние знаем за себе си кой е той и се страхуваме все още. Той е на свобода, разхожда си се най-свободно и аз не мога да бъда сигурна, че утре той няма да реши да довърши започнатото срещу мен или срещу децата.
На въпрос на Нова докъде е стигнало разследването и работи ли се по линия на поръчител на побоя върху Терзийска, от окръжна прокуратура Благоевград обясниха, че са актуални всички версии, включително и тази да има поръчител. Дали бившият съпруг на Терзийска е бил разпитван от държавното обвинение, не уточняват, за да не се пречи на разследването. А от една страна предполагам, че това е с цел да се предпази следствието на следствената дейност, но ми се иска все пак да имаме някаква информация, тъй като изпитвам усещането, че нещата просто затихват и се потълват и че няма да стигнем до справедливост, до истински извършител. За Стефка Терзийска предстои дълъг процес на възстановяване. В момента най-важното е да не се допусне инфекция в засегнатото й око, защото това може да увреди напълно зрението й. В Благоевград стотици поискаха справедливост на протест преди няколко седмици. Хората настояха за бързо разкриване на извършители и поръчители и за строги наказания. За новините на Нова, Антон Чавдаров. Към политиката от деня. Старт на работата на депутатите след вчерашния провал заради липсата на кворум в пленарната зала. И първи коментари за съдбата на кабинета Денков. Според лидера на ДПС в парламента Делян Пеевски, правителството трябва да продължи да работи. Влизането в нов цикъл на избори ще е погром за държавата. Още за темите и коментарите в парламента сега от Мариана Торманова. Мариана, добър ден. Добър ден. Днес депутатите от ГЕРБ и ДПС се върнаха в залата, с което кворумът беше подсигурен. А програмата започна с освобождаването на депутатите, които вече са избрани за кметове и общински съветници. Общо 6 на брой. Сред тях обаче и депутатът от ГЕРБ Славена Точева. Тя подаде оставка малко след загубата на ГЕРБ във Варна, откъдето е издигната, но официално причини не бяха съобщени. В кулоарите за първи път пък вече като едноличен председател на парламентарната група на ДПС, Делян Пеевски коментира ситуацията в партията. Това, по думите му, все още не е ясно кой ще бъде новият лидер на ДПС, но не изключи и той самият да е сред номинираните. Колкото до състоянието на управленската сглобка, той заяви, че тя е стабилна и най-вероятно може да издържи 4 години. Председателите на комисии също и лидерите на парламентарни групи да викаме министрите по всички теми, защото виждаме, че има забавяне в програмите, да видим с какво ние можем да им помогнем и какво те трябва да направят, за да може държавата да върви напред за хората. Трябва ли ГЕРБ и ДПС да имат заместник министри, както и в някои институции? Искам да сме ясни. Министри не искаме нито сега, нито на ротацията. За министри не искаме нито сега, нито на ротацията. За да сме много ясни. Няма да участваме в изпълнителната власт и в тази сглобка. Сглобката сама по себе си, виждате какво значи, се случва. Смятаме, че е стабилна. Не виждаме проблеми. Ако министрите почнат да си изпълняват всички неща по програмата, която сме подкрепили, няма да има проблеми. Депутатите предстои да обсъдят дали да дадат зелена светлина за закупуването на бойни машини Страйкър за сухопътните войски. Стойността е около 2,5 милиарда лева. В началото се стигна до спор дали изобщо точката да бъде разглеждана в зала, но въпреки отпора на опозицията, точката ще бъде гласувана. Информация на Мариана Торманова от парламента. Благодаря ти. Европейският главен прокурор Лаура Кьовеши е на посещение у нас. Преди минути приключи срещата им с представители на българските власти у нас. Какво каза Кьовеши след срещата? Нека чуем. Трябва да финализираме процеса по завършване на офиса на Европрокуратурата в България, така че да е напълно функциониращ. В момента все още не сме запълнили броя на делегираните прокурори. Но трябва да кажа, че сравнявайки офиса ни в България с другите, това е добрия пример за отдаден и независим екип. Към темата с доставките на руски петрол към европейските и световни пазари. Доклад на неправителствената организация Global Witness съвместно с Българския център за изследване на демокрацията и Центъра за изследване на енергията и чистия въздух показва заобикаля ли се забраната за внос на руските петролни продукти. Рафинерията Нефтохим е натрупала солидни печалби, заобикаляйки петролното ембарго на Европейския съюз. Това показва анализ, изготвен от неправителствените организации. От документа, цитиран от Политико, става ясно, че бургаската рафинерия е осигурявала алтернативен вход за руския петрол в Евросъюза
и отвъд океана. Описана е схемата, по която са трупани печалбите. Горивата достигат до държави членки на Съюза и до Съединените щати, след като нефтопродуктите се претоварват от кораб на кораб в открито море или на международни пристанища, за да се заличат следите през плаващи с различни флагове кораби. Авторите на анализа посочват, че в Съединените щати са били внесени над 70 000 тона рафинирани продукти от нефтохим Бургас. Нашият анализ, който е съвместно с две международни организации, показва, че и това са публични данни, впрочем, са изнесени около 1 милиард евро в готови горива за целия свят, като са използвали европейски пристанища за прехвърляне на горивата на други кораби, така че да достигна до финалната си дестинация. Поглед и към кризата в Близкия изток. Израелските сили водят улични сражения в град Газа с бойци на Хамас, които използват тунели и устройват засади. Междувременно около 50 000 палестинци са избягали от зоните на сраженията в северната част на Газа, след като в сряда Израел отвори 4-часов коридор за евакуация в южната част. Израелският премиер Бенямин Нетаняху заяви отново, че първо трябва да бъдат освободени заложниците в Газа, преди да се мисли за каквото и да било примирие. Така той опроверга слуховете за преговори за хуманитарно примирие в замяна на пускането на 15 от похитените от Хамас. В същото време Върховният комисар по права на човека в ООН обяви, че и двете страни в конфликта са извършили военни престъпления. Това са военни престъпления, включително продължаващото държане на заложници. Колективното наказание, на което Израел подлага цивилните палестинци, също се числи към военните престъпления, както и незаконната насилствена евакуация на цивилни. При мащабна съвместна акция на италианските и американските служби арестуваха 17 души. При едновременни обиски 7 души са били задържани в Сицилия, а други 10 в Нью-Йорк. Според властите, заподозрените били мафиоти, членове на могъщата престъпна фамилия Гамбино или нейни сътрудници. Те са били обвинени в редица престъпления, сред които изнудване, палежи, манипулиране на търгове и участие в организирани престъпни групи. Фамилията Гамбино е една от 5-те големи организации на италианско-американската мафия. Съединените щати, съперниците на Доналд Тръмп за републиканската президентска номинация, се изправиха за трети път едни и същи срещу други в телевизионен дебат. И този път това стана без присъствието на бившия президент. Въпреки че претенденти като губернатора на Флорида Рон Десантис и бившия посланник на ООН Ники Хейли отправиха критики към Тръмп, те не успяха да променят динамиката на надпреварата, в която милиардерът доминира от месеци. Другите участници в дебата – сенаторът Тим Скотт, бившият губернатор на Нью-Джерси Крис Кристи и предприемачът Вивек Рамазвами също се опитаха да се наложат като главен опонент на Тръмп по-малко от 10 седмици преди първото гласуване за републиканската номинация в щата Айова. А самият Доналд Тръмп се подигра на участниците, като нарече с нощния дебат, цитирам, «негледаем». Време е републиканският естаблишмент да спре да губи време и ресурси, опитвайки се да прокара слаби, неефективни кандидати и отрицатели на Тръмп, които никой не иска и за които никой няма да гласува. Гледах тези момчета, но те не стават за гледане. Последният дебат беше с най-нисък рейтинг в историята на политиката, така че явно сме поступили правилно, като не участвахме. Обратно към темите от нашата страна. Около 2000 са децата с диабет тип 1 у нас, а като цяло пациентите с зависимост от инсулин са около 40 000. От около година те имат проблем с доставката на медикаменти. Затова от Асоциацията на пациентите с диабет у нас предлагат гъвкаво изписване на инсулин, защото дозите за пациентите се изменят всеки месец според нуждите им. Понякога при изписване на по-големи от нуждите им количества те ги задържат в хладилниците си, докато други пациенти в същото време търсят количества по аптеките. Едни пациенти трупат инсулин в хладилниците си, защото са длъжни всеки месец да отидат и да го вземат. Други пациенти обикалят аптека след аптека да намерят същото това лекарство.
Нашия апел е, ако може да направим, както в много западни страни, гъвкаво изписване на рецепти. Когато пациента види, че му намаляват количествата или останал с един флакон, да отиде при семейния лекар и да поиска количество, което той смята за необходимо. В момента има огромен вторичен пазар. Отново дете зад вулана. Зрители на Нова изпратиха видео, на което се вижда как момче на 6 години е седнало на шофьорското място и управлява бус по малките улички. Случаят най-вероятно е от Габрово, а за първите уроци, които получава от възрастен в колата, детето е възнаградено с многократни похвали. Мъжът, който е заснел видеото, докато направлява малолетното момче, е установен и ще бъде санкциониран. Полегичка. Така, дай направо порачен в конец. Ей го, кара момчето. Подава си газ. Научил съм го. И така, само приятелчета. А те направо. Браво, моето момче. Браво. Ние видяхме и малко дете да кара голям автобус. Сигурно ще видим и малко дете да кара самолет. Ние сме страната на неограничените възможности. И след като баща му толкова малък му предстъпва правото да шофира в нарушение на закона, той смята, че и всички останали закони могат по същия начин да се пренебрегват. Възпитателният ефект е по-страшен, отколкото опасността от такова шофиране. Прокуратурата може да намери правилния член от правилния закон и да повдигне обвинение на този родител за действия, които са обществено опасни. На мъжа е съставен акт за установено административно нарушение на закона за движение по пътищата. Номерата на буса ще бъдат свалени за срок от 6 месеца до 1 година, а собственикът ще трябва да плати глоба в размер между 100 и 300 лева. А в София шофьор на тролей играе на мобилния си телефон, докато управлява превозното средство. За това сигнализираха зрители на Нова. Случаят е от събота, когато една от пътничките забелязала, че водача не внимава по време на движение. Клипът, който е успяла да заснеме Елена Леонтиева, е от тролейбус, който се движи по линията на номер 9. Пред Нова от столичния електротранспорт заявиха, че ще установят шофьора и ще го санкционират. За първо такова нарушение се предвижда глоба от 22 лева. Качих се в автобуса и гледайки телефона си, последствие започнах да наблюдавам как шофьора не внимава пътя. Наблюдавайки за Вивеки от Булевард България към Иван Гешов в посока центъра, идваше моята спирка за слизане и реших да извада телефона и да заснима шофьора и съответно да подам сигнал към централна градска мобилност. Защото вчера вечерта го получихме сигнала. Ще го разгледаме още днес, ще установим шофьора. Ние сме го установили визуално, но ще го установим като служебен номер и ще го санкционираме веднага. След като, разбира се, му вземем и съответното писмено обяснение съгласно Кодекса на труда. Продължаваме с една история за доброто, в която главни герои са трима ученици. 11-класници от Пазарджик намериха чанта с крупна сума пари на кръстовище в града и я върнаха на собственичката й. Собственичката на парите е земеделски производител от близко село. В чантата се оказало, че има над 50 000 лева. Ето тук точно изпадна чантата. Тримата ученици са разхождали из квартала. Докато пресичали едно от кръстовищата, забелязали как отпреминаваш микробус и спада дамска чанта. И тя тръгваше да затваря вратата и чантата падна. След това пресекох, взех чантата, видяхме, че отгоре има пари и телефон. Решихме да звъннем на телефона, да го вземем и да се обадим на последния телефон, който е, оказа се, че това е дъщерята на дадната жена. За миг не сме си помислили да вземем парите. След минути жената и съпругът ѝ се връщат на кръстовището и благодарят на учениците за честността им. Семейството от близкото село Ивайло, земеделски производители са. Въпреки, че е с висше образование по икономика от 17 години, жената продава произведената стока на градския пазар в Пазарджик. Ама аз съм толкова притеснена, защото много пари в чантата, парите ни от субсидиите, в картите там и цялото търперех. Отидох и започнах да ги прегръщам вече, като пристигнахме там. И те, лело, не се притеснявай. Много пари има в чантата, обаче всичко стои тук. И аз извадих, дадох им да се почерпат. В чантата, освен пари, има опликче с дебетна карта. Слище с паролата към нея. В картата има също голяма сума от преведени пари от държавна субсидия. Над 50 000 лева. Отделно в портмонето имах около 3 000 лева.
защото този ден трябваше да внесе на мен, на дъщеря ми, осигуровките на моя мъж земеделските. Просто те са герои. Герои са. И са пак също сълзи ми напират в очите, но съм горда, че има такива деца. Но сега се радвам, че просто се има добри хора. Това просто искам да послужа за добър пример и всеки трябва да прави така. Според мен не трябва да сме толкова алчни, защото и добрината се възнаграждава. Двама от учениците са възпитаници на гимназията по икономика, а третият Петър на училището по механоелектроника. И тримата ще бъдат наградени. Ръководството реши да бъдат наградени с грамоти и с еднократна стипендия. За новините на Нова, Благой Бекриев. Така се разделяме. Останете със спортната емисия и прогнозата за времето. От мен приятен и успешен ден. В интернет новините са на nova.bg. Новините на